Щопката ми мога да горе, минахме, се върна и му от нея. Бенджамин сега. Много добре с Лючев играе. Видим Лючев. Отново Бенджамин му е в наказателното поле. Да видим, това трябва да бъде един на Лоза Бела. Точно така, минутата е 14-та. 14-та минута е един на нея в полза на Бела. Как се разви атаката? След малко. Сега състава на Лакинска се пробва да пробие, но успява все пак топката пада в него съотборник. Центриране от дясното поло, там девети номер... Ето Жоан Андонов, топката обаче този път се отбива. Много добре отне топката му, сега да видим пас към Кирил Личев. Кирил Личев, добра позиция за Личев, финтира към Костов. Да видим, Костов финтира, първо да прихвърли. Добре, там добре, към Божилов. Отново Бенджамин. Отново Божилов. Много добре се развива тази атака за Берова. Кирил Личев от дясно. Центриране на Личев с глава Костов и той засече топката. Какво сега за Личев? Там Костов уварява. Пас към Личев. Личев в наказателното поле към Петков. Той продължи Жоан Андонов. Добре един тук от нея. За Филов сега към Морел. Морел преминава през Бранител. Да видим, ще стреля ли? Не, пас към... Ключев ще центрира вече директно в наказателното поле на домакините. Ето го центрирането там засече с крак. Жоан Андонов, центриране е там, Божилов от границата на Марко. Елиаш сега. Видим, Елиаш намира Исмаил Иса. Финтира вратара, обаче е твърде далеч от вратата. Да видим, центриране на Иса, вратар. 3 на 3, пас на ляво. Номер 11 номер. Шут от малко игра.